Това навик. Дебелото много е. Дебело се дебело. Тенко се тенко. Защо ми като гледа дебела пашка да закача. По-първо. Стане правилно кола и откридите да биде уедначена дебела. Тук малко по-тенка. И това се повече лесно прави с дебелото. Това не е тук. Добро, ще се случи малко. Няма по-трудно. Малко. Айде. Ей така. Добро. Ей така. Супер. И сега да не си гледаме вървени. Супер. И тук. Така. Супер. Браво, най-супер. Супер. Браво за мен. Да. Браво, издиша на много. Браво за мен. По-тежко обработката на познан с вас по-тежко. Това е по-тежко. Това е живото го покривено сега. Може да ги кажува град на временската. Може да си правим обяснение. Аз не мога да се на вторник минус 3. Да. Много ладно. Ало, това много лошо. Има дърва още. Защо дърва има ти гледай така още? Дайте да снимат тук и маш ме носа дърва. Абе, не е за дърва проблем, че ни го да стигаш. Това е всичко цвета това. Малко по-добре. Аз ще задигна, а ти стави малко. Колко си разходи? Айде. Добро. Сече си го по-хубаво. Значи, сега ще отвориш. Следващия път. Важно е, да памтите. От непредвидливостта трябва да бъде отключена трябва. Сега оттая трябва да се приключва. Сега трябва оттая. Това е ключно да лично средство и най-битно. И колко пати повече ти го предвиждате, толкова повече това ти добиете. Това е цялата нещо. Значи важно да памтите. От следващия път оттая трябва да бъде движение. Сега не ли го дистрихме? Така. И сега така. После така. И после ти обратка се казва. Това пак ти обратно бе. Пак ти го сега. От това е с квас, не ли дай без квас, после пак ти го. После сладя дима. Ама не има квас. Круасан трябва, не ти ви кажа, на пресик, средината да видите ако мрежичка. Да не е само празна дупка. Така да биде. Да видите ако мрежичка. Това е успешно, защото ако не ще види. Ако он има волумен, ама на пресик е само пресиково е празно. Това не е добре. Това значи, тази волумен е постигнат с адитиви, не е с маснотиви. И с обработката, като е ведо. Вече може да се